отменявам. Вие сте организатор? Аз съм един от организаторите. Студент съм в трети курс в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Защо организирате този протест? Какви са исканията? Исканията на нас студентите са да се възобнови присъственото обучение без каквито и да било ограничение и ултиматуми. Това е основното ни изискване. Всъщност най-кратичко, ако може да го обобщим, изискването ни е да се върнем към нормалния живот, което по някаква невъобразима за мен причина явно е огромно изискване, защото в последните месеци ни се налага да обясняваме на редица хора, защо не искаме да живеем нормално, което е абсурд. А не се ли притеснявате, че връщайки се ще се заразите с COVID? В смисъл, то не сте присъствено заради това? Много е интересно лицемерието, което се проявява в този случай, защото магазините от рода на Джъмбо и Метро и са хората са един върху друг. Всичко е една огромна каша. В градския транспорт е по същия начин. Казината са пълни, дискотеките са пълни, моловете са пълни, но при университетите някакси университетите трябва да остават затворени и няма никой и в училищата, и в университетите. Това е катастрофата на нашето съвремие, че сградите за развлечение и забавление са претъпкани, без и със сертификати, това там никой не обръща внимание, но университетите остават празни. Ние се борим срещу това. Как коментирате вчерашната заповед на Министерството за присъстване от 21-го при условия? Заповедта е крачка наистина към това, което ние очакваме да получим като наши изисквания. Сега тези останали изисквания, за които споменахте, могат да създадат трудности, защото не знам дали ще може да се организира учебния процес, дали има достатъчно бой зали, достатъчно големи зали, че да се разпределят студентите, така че наистина не съм сигурна дали ще може да се възобнови напълно учебния процес, но да, това е крачка към нашите искания.